Констативният нотариален акт също така учредява право на собственост и може да бъде ползван като доказателство за собственост. Ние ще изследваме дали при предоставените документи има такива, които са неистински, дали има създадено заблуждение в длъжностни лица или нарушение на служебните задължения на длъжностни лица във връзка с извършването на обстоятелствената проверка по издаването на констативния нотариален акт, и след това ще се произнесем дали с документите от наказателно-правна гледна точка всичко е наред. След това, ако българската държава претендира за собственост или българската православна църква претендира за собственост на храма и на парцела, следва да се заведат съответните граждански дела. Правото на собственост е различно от правото да се извършват религиозни обреди в православния храм. Ние не може да се произнесем дали следва да бъдат извършени и от кого. А кой може да каже в край на кръщата на Митрофанова, дай ни ключа, защото ние стопанисваме и в същото време вие може да сте собственици на цялата държава, ама в край на кръщата. Да, и това е на правото на вероисповедание. Както ви казахме, ще изискаме и становище от дирекция на вероисповеданията към Министерски съвет, както и становище от Българската православна църква. Но това е в прерогативите на Българската православна църква да влезнат в контакт. Ние също така ще поискаме становище и от Руското посолство в България, къде се намира ключа, от кого е заключена, защо е заключена, кога ще бъде отключена, ще се извършват ли религиозни обреди в нея и от кога. Още един въпрос. Да, последен въпрос. Ако се окаже, че човека заблудил нотариус с неверни документи, е служител на Руското посолство и заобщо чуж гражданин, какви са ви ходовете? Ако престъплението е извършено от лице с дипломатически статут, съгласно Виенската конвенция за дипломатическите отношения, не може да предприемаме наказателни действия спрямо него.